За по-малко от 8 месеца и половина рехабилитацията на ЖП гара Пазарджик е факт. От началото на месец септември новата гара е и повод за приятни срещи и спомени. Не е проблем. Стара колежка също. Иван, София и Никола са приятели и бивши колеги, работили повече от 30 години на гарата. Заедно сме работили почти през цялото време. Те са малко по-млади от мен. По-късно дойдоха, но беше много хубаво. Много хубаво съм изкарала трудовия си стаж. Виждаме се, те наблизко живеят тук. Къде кога се случи и на по кафе. Тримата приятели са от близкия квартал Главиница, на по-малко от километър от ЖП гарата. Сега вместо да преминават през железопътните линии, за тях има изграден чисто нов подлез и асансьор. Подлезът е много хубав. Харесва ми и е по-добър от този, който беше преди. Този преди как е изглеждал? Изглеждаше по-дълъг подлезът с тези подобрения, които направиха асансьорите за инвалидите. Ако се поддържа подлеза, е идеален. Гарата е перфектна, от всякъде, всичко е сменено. Тук това пода, който се намираме, беше на гърбици, всичко е изравнено, направено. По-хубаво не може да се очаква от това нещо. Гарата е специално пригодена и за хора с увреждания. Освен това, на пероните са поставени така наречените тактилни и водещи ивици. Включително, даже може би ще представлява интерес за вас, на парапетите отдолу има табелки с брайлова азбука, с които хората, които имат затруднение с зрението, могат да се ориентират къде отиват. Сградата е снабдена с център за услуги, търговски обекти и безплатен интернет. Що се отнася в областта на енергийната ефективност, подменихме изцяло околните пространства и сменихме дограмата с нова, с по-високи показатели. В архитектурно отношение се извършиха също някои промени. Те са основно в това, че създадохме топла чакалня, чакалня за майки с деца, преместихме касите, така че са на по-удобно място и да могат хората да ги ползват и да облегчиме тяхното пътуване. Толкова се радвам, защото това е нещо много красиво. Като все едно, аз съм пътувала и навън от страната и по тези западните държави преди години съм виждала такива красиви гари и сега вече и тук направиха и ние да се радваме. Само се иска от новите членове, служители на гарата да поддържат чистота и да я пазят като очите си. Как се мете на ново? Новото си е ново. Много по-приятно, по-хубаво, по-лесна поддръжка. Всичко е отлично. А за служителите на гарата работата вече се е превърнала в удоволствие.